Здравейте! В това видео ще ви покажем как да се ориентирате в основния изглед на една сграда в Лил. Всичко важно е събрано на едно място, ясно, подредено и лесно за разбиране. Започваме с хоризонтално навигационно меню с модули, където имате бърз достъп до касиер, каса, нередности, съобщения, календар, табло за обяви, модул гласуване и принтиране. Веднага след него виждате текущия баланс на сградата, общи задължения, броя на апартаменти с задължения, както и месечната такса и броя на всички апартаменти. Под тях имате бърз преглед на активни нередности. След това е списъкът с апартаментите. За всеки виждате кой е клиента, на кой етаж е, колко хора живеят там, каква е квадратурата и месечната такса, какъв е наличния депозит и дали има задължение. С бутон действия може да управлявате всеки апартамент по-отделно. След мапинга на сградата с всички апартаменти имаме таблица с обща информация за сградата. Общ брой живущи, общо квадратура и информация за всички допълнителни полета, които са създадени. Имате и бутони към електронна домова книга, документи и бележки на сградата.